С географската и икономическата си специфика, Смолянска област се оказва рискова за разпространение на коронавируса. Случай на заразение има от курорта Пампорово. Риск идва от икономиката на региона, която е изцяло на колела, което води до контакти с вътрешността на страната. И още. Над 580 карантинирани лица сме имали само за срока на извънредното положение. Това означава след 18 март. Висок брой хора, които се прибраха от Западна Европа. Относително висок дял за старяващо население, т.е. тези, които са най-уязвими. За мен има пропуск при спазването на противоепидемичните мерки. Доказателство за неспазване на мерките са съставени 108 акта на смоленчани. Образувани са 9 бързи производства на хора, които не са спазили карантината. Униформените са се натъкнали и на фрапиращи случаи. Търговски обект, който осъществяваше продажба на алкохол и в прилежащата площ беше създал условия хората да се събират на едно място и да си пият. Според щаба, многото направени тестове в региона и бързото откриване на контактните лица също е сред причините за откриване на големия брой хора с коронавирус. Общо са направени над 500 теста, 200 от които PCR. Нашият диагностично-консултативен център тества и така да решите бързи тестове на хора от обществото. Интересни са резултатите, но нямаме много голяма извадка. От около 300 теста, 14% излизат, че са срещали в града с вируса. Имаме тестове и с положителни, в повече случаи с положителни М и Ж, което говори за един месец горе-долу период, с който човека се е срещал с вируса. Той може изобщо да няма симптоми. Точно това е проблема на това заболяване. Попитахме дали ще започне масово тестване на смоленчани, след като района бе обявен като едно от огнищата на зараза в страната. Върват такива анализи и коментари между областният и националният щаб. Като има нещо конкретно, ще ви информирам. Според шефът на РЗИ обаче още е рано за подобен вид скрининг. Проби се вземат на контактни с проявени симптоми, защото в противен случай пробата е обречена да бъде фалшиво отрицателна. От щаба призоваха да спазваме мерките по празниците и да пазим собственото си здраве и това на околните.